Здравейте и добре дошли в Слънчев Благоевград. Аз съм Деси. А аз съм Митко и днес ще ви покажем какво може да правите и да видите, ако сте решили да прекарате един ден в нашия прекрасен град. Благоевград е най-големия град в Югозападна България, който е и областен център. Намира се на югозападния склон на Рила планина и през него тече река Благоевградска Бистрица. Населението му е около 80 000 жители. Градът възниква на мястото на древното селище Скаптопара около 3 век преди новата ера. Той нееднократно сменя името си на Дюма Базари, Орта Дюма или Горна Дюмая. Но в момента се казва Благоевград и това име му е от средата на 20 век. Хайде да го разгледаме заедно! Здравейте отново! Ако сте пътували с влак или с автобус, то най-вероятно ще минете по булевард Свети Свети Кирил и Методий, за да стигнете до центъра. А за по-голяма ориентация може да попитате за хотел Арен Мак, който е един от най-старите и големи хотели в града ни. Той е ето тази висока сграда тук. Благоевград е град на два прекрасни университета, американския и югозападния, два от най-предпочитаните университети сред чужденци и българи. До тях се намира и китната ни градска градина, където може да поседнем за кратко. А ето това е сградата на общината. Ако сте любители на театралното или филмовото изкуство, този площад е идеалното място за вас, защото тук се намират драматичният театър и киното. Thank you.
Мястото, на което се намираме, е моста на влюбените. Ако тръгнете само срещу течението на река Бистрица, ще стигнете до началото на алеята, водеща до парк Бачиново. А това е площад Македония, където се намира градската опера. Както и множество на кафенета, на които можете да поседнете за чаша ароматно кафе. Но ние първо ви препоръчваме да разгледате старения квартал за Роша, който е в тази посока. Хайде, елате! И емблематичен за прекрасния ни град квартал Вароша, известен още като Стария град. Той е строен в началото на 19 век. Многото старинни къщи, наред с кълдарамените улички, носят приятно настроение и помагат да се потопим във възрожденското минало на България. Тук може да посетим църква Въведение Богородично, строена през 1844 година и най-старата църква в града, както и регионалния исторически музей. Алеята, водеща до парк Бачиново, е сред най-предпочитаните места за разходка и спорт сред местни гости на града. В началото й се разполагат няколко заведения, които са идеалното място за почивка и хапване, поради течащата наблизо река Бистрица и прохладната и спокойна атмосфера. Алея, идва време за почивка. Езерото в края на парка е прекрасно кътче за тази цел. Около него са разположени множество пейки и беседки. Обширните поляни са чудесно място за пикник, като паркът разполага и с отделни места за барбекю.
Спокойните води на езерото плават патици и лебеди. Ако желаете, можете да наемете водно колело, да се насладите на парка по един напълно различен начин. Тук има и фитнес уреди, подходящи за спортните ентусиасти. Което виждате зад мен е най-голямата механа на територията на Благоевград, механа Воденицата. Само на 5 минути пеша от езерото в парк Бачиново и в полите на Рила планина може да се насладите на традиционни български ястия и атмосфера. А през топло летен ден, ако искате да избягате от градските жеги или пък искате да прекарате една уютна вечер през студената зима, това е идеалното място, защото бихте могли да се насладите на традиционните български ястия, но и може да послушате и потанцувате прекрасна фолклорна музика, изпълнена от професионални музиканти. Около Благоевград са разположени множество и разнообразни туристически обекти. Ако сте в града за повече от един ден, ви съветваме да посетите Рилския манастир, най-големия действащ манастир и един от символите на България, разположен във високата и живописна Рила планина. В близост до града се намират два прекрасни зимни курорта, а именно Банско и Бодрус. А в Банско и Сандански пък хората могат да се насладят на многото спа комплекси, поради факта, че там има изключително много минерални извори. И разбира се, регионът ни е много прочут със своето хубаво вино, на което може да се насладите и в най-малкия град в страната – Мелник, който е запазил възрожденския си облик и до днес. А за почитателите на екстремните спортове, по поречието на река Струма в Кресненското дефиле има рафтинг. Надяваме се виртуалната разходка из нашия град да ви е харесала и да пожелаете да го посетите наживо. Приятно прекарване!